Добър ден, аз се казвам Константин Рангелов и съм тренер в Керхер, а това е FCV3. Тя е от групата машини за почистване на пот с микрофибрен валяк, но и с засмукване, т.е. с градена турбина. В тази програма имаме FCV2, FCV3 и FCV4. FCV2 е с две функции – сухо засмукване и мокро засмукване. FCV3 е с три функции – сухо засмукване, мокро засмукване и адванс, т.е. мокро засмукване с турборежим, при който имаме 20% по-добро разпределение на водата, пускаме повече вода с препарат и около 60% по-добра смукателна способност на турбината. И FCV4, което е с 4 режима, първите 3, която имаме на тази, и още един режим, който е стълби, при който има възможност самата машина, така както е изправена в момента, да почиства много лесно и удобно стълби, след като се изключва сензора на прегъване на машината. Сега подробно за FCV3, машината, която е с 3 функции. Тя работи с литиево-ионна батерия, 21,6 волта. Тази батерия може да се зареди в порядъка на около 2 часа, 2 до 3 часа до пълно зареждане. Пълно заредена батерия може да почисти около 130 квадрата. Представлява своеобразна подопочистваща машина с градена турбина, това, което е новото. Другото, което е, че имаме и, така го наричаме, хигиеник спин технология, която дава възможност порядъка на 550 оборота в минута. Много бързо завъртане с цел обиране абсолютно всичко от пода, всякакви бактерии, микроорганизми, остатъци, дребни от трохи, паднал захар, сол, ориз и така нататък. Отделно, разбира се, към тази машина предлагаме зарядна станция, на която, поставяйки машината, ние може да включим така наречен режим на самопочистване, чрез натискане на тези два бутона, тези две стрелки в горния край, ще ги покажа по-късно. Апропо, всичките FCV 2, 3 и 4 имат режим на самопочистване. Но машината задължително трябва да се намира на станцията, тя трябва да е включена, за да почне да изпълнява функция на самопочистване. Ето тук има специално място за поставяне на валяка и към всяка една от машините имаме една такава четка, гъвкава четка, която служи за почистване на тази част тук, където фактически машината засмуква, където сухо, къде мокро, съответно с турбоефект, всичко и го вкара в съда за мръсна вода. Съда за чиста вода е 800 мл. Съда за мръсна вода е около 425 мл. Като той има и два филтъра. Ето ги тези два филтъра. Трябва да внимаваме как се поставят филтъри. Един е порез филтър, другият е плосък филтър. Ето ги. Тези два филтъра след всяко едно почистване е редно да бъдат почистени, измити. Ето. Филтъра, капака на този съд има датчици, сензори, като в момента, в който мръсната вода стигне до тези сензори, машината се изключва, индикира и се изключва. Тоест още една екстра в нашите машини. Ето по този начин се сглобява и така почистен и готов, съда може да се постави на неговото място. Ето го тук. Съда за чиста вода. Това представлява съда за чиста вода. Той в момента е празен, мога да го обърна. Той се поставя по този начин и се завива. Тук е указано отворен катинар, затворен катинар, завив вляво, развив дясно. Има също така и тапа. Ето е тази тапа, с която е с финна дюза, която пропуска много финно вода, следствие на което ние икономисваме вода с филтърче. Много важно нещо е, тогава, когато напълниме съда с вода и завиеме тази тапа, ето така, да не завиваме до крайност рязко, съвсем леко, напълно достатъчно. И сега, напълнен съда, ние го прикрепяме към машината с едно просто и елементарно байонетно завъртане. Ето по този начин. Така, съда за мръсна вода е поставен с двата филтъра, пористия, респективно плоския. Съда за чиста вода е поставен. Това, което сега трябва да направим, е да поставиме и нашата ролка. Ето тук трябва в тази част да видим дали този капак е отключен. Поставям го в режим отключен, отворен катинар и трябва да насоча ролката към водещата част, тази, която е свързана с мотора за задвижване на самата ролка. Ето, по този начин. Поставям тук. Трябва да се убедя, че пасва добре и завъртам в позиция затворен катинар. Проверявам още един път всичко. Машината е окей.
Поставил съм двата съда, поставил съм ролката. Това, което трябва да направя последно и не бива в никакъв случай да забравям, е този капак. Този капак е изключително важен, с полупрозрачна част, която показва всъщност какво точно събираме, как го събираме, до каква степен е замърсена ролката, има ли някакво нараняване на ролката, има ли някакво оплитане на косми и други по-сериозни замърсявания, които ни трябва да премахнем, вадейки ролката. И не на последно място, тук има една лайсна, която изтисква самата ролка. Изтисква самата ролка. Ето как се поставя самия капак. Така. Убеждаваме се, че капака е на място и сега машината може да работи. Тук има едно стъпало, което показва, че аз спокойно мога да настъпа тук с крак, наклона машината и по този начин да започна работа. От другата страна има друг един символ, който показва, че не бива в никакъв случай директно да пръскам върху машината, да мокрим и така нататък. Какво е в окомплектовката на машината? 30 мл от препарат 536, РМ 536. Това нещо се дозира последния начин. Отваря се капачката, сипва се една капачка в тези 800 мл и това е напълно достатъчно за работа. Тези препарати са изключително силни. Те се разтварят много бързо и са изключително ефективни за работа. Extra Clean е специална функция при тези машини, която означава изсмукване, избърсване и подсушаване. Тоест, това са трите функции на машината. При мокрото почистване, тук ние имаме съсмукване, пускане на препарат и изсъхване на препарат, избърсване на препарат. Препарата върху твърди повърхности. Тази машина, важното и интересното за нея, за разлика на всички досега съществуващи подопочистващи машини, че тя може да играе ролята и на най-обикновена прахосмукачка. С нея аз с този валяк мога да почиствам както твърди повърхности, така и килими без никакъв проблем в режим на мокро почистване, включително в турборежим.